Живот и дело на Свитьон Златоуст. Великият отец на църквата Свитьон Златоуст се родил в 347 година в Антиохия, като получил добро за времето си образование под ръководството на майка си, отличаваща се с ум и добродетелен живот, жена. Свитьон го завършил в школата на известния ритор Ливании. След като за кратко време бил адвокат, Свитьон се заел с изучаването на християнското богословие под ръководството на антиохийският епископ Свети Мелетий. Йоан Златоуст завършил при Картери, най-добрия християнски учен от това време, и при Диодор, впоследствие епископ Тарсийски. След това Йоан се е отдалечил в пустинята и прекарал от начало 4 години с други монаси, а след това 2 години в пълно уединение. В пустинята Йоан Златоуст написал слово за свещенството по повод укорите на неговия другар епископ Василий за бягството на Златоуст от епископството. Това слово, най-добро от светоотеческите писания, изобразяват какъв трябва да бъде християнският пастир и какви са задълженията му. Разстроеното от подвизи здраве накарало Йоан да напусне пустинята и да се върне в Антиохия. В 381 година той бил посветен за дякон и посещавал богатите, измолвайки подаяния за бедните, на които той, обхождайки домовете, раздавал милостиня. При това сам виждал картините на нищетата и глад в богатия град, което, поразявайки любещата душа на Златоуст, намирало израз в проповедите му, дишащи любов, особено към обидените и угнетените. Своите проповеди, събиращи огромно множество слушатели, Свети Йоан произнасял не по-малко от 2 пъти в седмицата, а понякога и всеки ден. Голяма част от тях той произнасял без предварителна подготовка и силата на проповедническия му дар била толкова голяма, че слушателите нерядко според обичая на времето прекъсвали получението с ръкопляскания. Но често увещанията и изобличенията на проповедника предизвикали от тях сълзи и стонове на разкаяние. Най-добрите проповеди, произнесени от Златоуст в Антиохия, били тези 19, които казал след свалянето на намиращата се на улицата статуя на императрица Плацила от недоволните от новия налог антиохийци. Такова оскърбение на величеството заплашвало града с пълно изтребление. Епископ Флавиан се отправил към императора да ходатайства за града и в негово отсъствие смутеното паство утешавал Златоустият проповедник. В 397 година Йоан Смирен, антиохийски пресвитер, бил избран за архиепископ на Константинопол по указание на приближение на императора велможа Евтропий. Поради страх, че антиохийците няма да пуснат любимия свещеник да си отиде, Йоан Златоуст бил изведен от града с измама. Тежко бреме наложил върху себе си Йоан с сана на константинополския епископ. Чуждият и неизвестен на двора и велможите епископ, неустройващ пирове, както правили неговите предшественици, и сам не ходещ на тях, възбуждал против себе си недоволството на мнозина. Недоволно било и духовенството на столичния град, разпуснато и непривикнало към необходимата дисциплина, която му наложил Златоуст. Голяма част от парите, отпускани за негова издръжка, Свети Йоан давал за бедните и построил в Константинопол няколко болници и приюти. Любовта на Свети Златоуст към бедните, потиквайки го да увещава богатите към даване на милостиня и до ходатайства за нямащите, възбудила недоволство сред състоятелните слоеве на населението. Започнали да обвиняват свети архиепископ в предизвикване на вражда от бедните към богатите. Светион Златоуст настроил против себе си императрица Евдоксия, която в Златоустовото изобличение на разкоша и суетността на константинополските жени видяла намек за себе си. Всичко това довело до факта, че в 403 година бил съставен събор от личните врагове на Свитьон Златоуст, известен в историята под името Събор под Дъба, който несправедливо осъдил Златоуст. Между другото и за това, че той не познава гостоприемството, след което бил изпратен на заточение. Но последвалото след това възмущение от страна на народа и страшното земетресение, в което Евдоксия видяла израз на Божия гняв за гонението на невинния архиепископ, заставили императрицата да върне Златоуст. Но тъй като и след завършването си Йоан не променил начина си на живот, изобличавайки пороците на двора и защитавайки бедните, в 404 година го постигнал второ заточение. В началото той прекарал 2 години в Кукуза, в Армения, откъдето го изпратили на заточение на друго място, но по пътя той е починал на 14 септември 407 година с думите «Слава Богу за всичко». Творенията на Свети Йоан Златоуст още в 4 и 5 век придобивали голяма известност в целия християнски свят. Те се пазили като скъпоценност в царските чертози и се изписвали с златни букви.
Много от тях не са достигнали до наши дни, но от него са се запазили толкова съчинения, колкото от никой друг отец и учител на църквата. По гръцкия часослов всички творения на Йоан Златоуст, достигнали до наши дни, наброяват до 1447 или 244 писма. Най-голямата част от запазилите се творения на Йоан Златоуст са проповеди и църковни беседи. Проповедите на свети Йоан поразяват със своята стройност, дълбочина на мисълта и разнообразие на съдържанието. Не говоря за другите, пише свети Исидор за Златоуст. Сам Ливаний, толкова известен със своето красноречие, се изумявал от езика на знаменития Йоан, от изяществото на мислите и силата на доказателствата. За най-добри от проповедите на свети Йоан Златоуст справедливо се смятат беседите към антиохийския народ за статуите, словото за Евтропий, словото за бедните, словото за напускането на столицата и след завръщането в столицата, похвалните слова за апостол Павел. В своите проповеди Златоустият учител предлагал наставления за почти всички частни предмети на християнския живот. Освен това, в продължение на цялото си обществено служение, той обяснявал в беседи свещеното писание, предимно Новия Завет. Всяка от обяснителните беседи на Златоуст се състои от две части. В едната той се занимава с обяснение на текстовете на Словото Божие, а в другата предлага нравствени наставления. Собствено догматическите съчинения на св. Йоан Златоуст не са много и всички те са проникнати от грижата му за нравственото изправяне на вярващите. Сред последния вид съчинения трябва да отбележим книгата до Стагирии, в която се разглежда въпросът защо страданието постига и праведниците, независимо от съществуването на Божия промисъл. Заслужават внимание и петте слова за непостижимото, произнесени като изобличение на еретиците аномеи, които се стремели въз основа на собственото си мъдруване да обясняват отношението на Бог Отец към Бог Син и учили, че Син Божий е тварно същество и е сътворен от Отца от нищото. Освен това, забележителна е книгата на свети Йоан Златоуст за Светия Дух по учението за изхождането на Светия Дух от Отца. В съчинението против юдеите и язичниците се доказва божествеността на християнското учение с изпълнението на пророчествата и действията на християнското благочестие върху сърцата на хората, а в 8 слова против юдеите се показва, че юдейските обреди са отменени и поради това извършването им сега означава да се престъпва против Божията воля. Свети Йоан Златоуст е славен и с това, че е учредил особен чин на литургията, която и сега носи неговото име. Свети Прокъл, ученик на Златоуст, в последствие един от приемниците на Константинополската катедра, пише за този чин на литургията, установен от светеца. Свети Василий Велики, постъпвайки с хората като с немощни, представил литургията в съкратен вид. След немного време нашият отец, златният по език Йоан, от една страна, като добър пастир, ревностно грижейки се за спасението на овците, и от друга, имайки предвид слабостта на човешката природа, се решил да изтръгне из корен всеки сатанински предлог. Затова той, пропускайки много, учредил извършването на литургията в още по-съкратен вид. Съкратената от Йоан литургия първоначално не съдържала в себе си всички песнопения, които съдържа сега, но те не изменили съществено реда на литургията.